headshot. Здравейте на всички ви боксери! Аз съм Наско 98 и това е... Ох, де да знам кой епизод от Minecraft TV. Както виждате, вече имам диаманти на броня, която дори с enchantment за Fire Protection 1. ОМГ! Както и да е, трябва да ми наблюдавате с моето мощно око. Но няма значение. Така, в този епизод ми се си направя некъв басейн. Да се направя. Обаче, за тая цел, трябва тук да се скача и да почна да го разчиствам. С кое става по-бързо, да ме също. Така, мисля и по-дълго, ще интересно, което не ми трябва. Стон слеп, не. Не знам, от кого си. ОМГ, да здраве, на себе си. Скоро ще я спра, но пака. О да, намерих кол. А, както видите, копам с Фортун Кирка и зато им падат токс. Енди, 40 кол. Само дете ти искам да се го правя. Опа! Опа! Кога време? Ох, така. Ето. Прочистихме добре. Това... Ой, така ще напнем. Да. Само дете... Ето и те гадно. И те. Явно. А, на кой грязи? Да не издове. И както виждате, съм вече на едно 3. Което супер. И даже намерих Тумини айтем за едно 3. И Рейс Минимап за едно 3. Който и ги иска, мога да ми пише долу в коментарите или на лъса. Както и да решите. Пишете ми, ако искате. Така, няма значение. Сега. От кво може да е по-да не знам. Аз първо трябва по-на басейна, после да мисля. Само дещо ми трябва айрон и кофе. Ма, аз имам ли? Не. Така. И вече можете да събирате кофите, както и табелките, които е много повече му кеф. Така. Айде основно става, ще го направим по-да. Малко голстон, това ще ми трябва оградки. Аз ще направя оградки. А, 15. Един стак. Така. Перфекто. Перфектно стана. И да. И така, нека продължаваме с клипа. Извинете за спирането, но имах работа. Така. Ето обрах всичките неща, които ще ми трябват. Почти всички. Така. Нека да отиваме. О, да. Забравих стълби. А, не. Забравих. Така. Оба. Така.
Сега за начало ще ни трябва вода. Ой, между другото, като говорим за диамантите, както се сещате, както му възика Warning, имам се доказателство, ето, вижте, по едно време, когато го бях намерил на две места, ще сейфах къде са, за да не мога да забравя, ето, не съм ги читвал. Не съм ги читвал, намерил съм ги, ето тук, където съм се го отбелязал с Race Minimap. Така че, Warning, показахте му доказателство, че не съм ги читнал. Така. Нека да започваме. Той също ще махна. Грозно. С някои глухарчета. Едва си излезе от тук. О май гад. Аз вече не знам какво правя. Така. Сега, по-бре тук да се направим един източник. Така. Сега, басейн колко ще е широк? Мисля да е някъде толкова. Малко е, малък е, но все пак. Не, всъщност трябва ще го закрия. И ще направя един някъде сам. Така е по-добре. Бас, бързата кирка. Гледайте колко бързо чупя. Още малко по-надълбоко. Е толкова. Така. Сега. Той сирхото ми се да е от дърво. Ами направо той ще го разчисти. Тук чувам някакви паяци. Някакви забили паяци тук. Няма значение. Стана доста хубаво. Сега, опа, тук ето го забравих, но ще скоча горе. Така. Хм.
този World стана доста развит, много ме хареса. Пък има доста гледаемост. Това е хубаво. Нека сега да направим пода. Така. Оф, тук е. Не, не даме отново за шиваното прекъсване. Така. Нека да продължим. Тък, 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 тък. Так. Опа. Так. Yes. На самом деле ты вообще от дерево. Така. Сега. Ето ще да се изкача. Оф, мързина. Така. О, крипър. О, не. Мрази крипъри! Кой виж това е? Ай, мери бе. Зомбите вече са адски по-силни. В смисъл, на изи, ако играеш на крипър, като си без броня човек. Просто гледайте какво прави. Сега ще покажа колко ще ми взема. Да, ама я ще го бронете. Пък и бях по-далеч. Абе, много силни зомбитата. Тази видео се вече. Това ще легна да спа, само да се оправя тук. Заради шивания крипър. Искам да е по-интересно, затова ще играя на нормал. Защото да е по-интересно. Да не е само на писло без зомбита. И да бъде по-интересно именно за това. И вече може да се чате. Така. Let's go. О, аз... Не. Ко правя? Да се оставяте с глупости. Така долу. Или да ги делит, но няма значение. Така. Сега да отидем за 4 гостове. Така. What the fuck? Ендерман видях. Ох, това, тука, и тука. Така, перфектно. Перфектно сме, чачо. Сега, да направим моята схема. Ело ми бе! Ело ми бе! Пуф! Мри бе! Кучко нещастна! Айде бе! Ой, крипър! Пуф! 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 Ай, очистики. Ой, скелет! Пеу! Да, той умря. Има ли някой тук? О, меч! Тоест... Бол. Но не ми трябва. Така. Нека да продължим с басейна. Съжалявам за отклоняването с зомбитата. Но те са, знаете какви са, мършеви, гадни, мизливи, тъпи, жалки, изродски, мазни, гадни,
отвратителни, олигофренски и още хиляда още такива комплименти мога да им кажа. Най-вече за криварите. Така. Много ме странно защо, когато гледам пародия на Майнкрафт, е винаги с крибър. Това вече е тъпо. Не направим да кажем скелети с паяк. Нещо такова. Никога не е била. Но няма значение. Така. Нека да изравним. О май гъ. Тук трябва да се изравни. Трябва в средата да свана. What the fuck? Това вече е странно. А, изравнено е. Супер. Сега ще чупим той. А, така, идеално. Много ми харесва как стана. Аре бе. А, така. Така. Нека да продължим. Сега. Тук вече съм наползвал градки. Но ти не стигнат. Разбира се, че не стигнат. И затова ще направим още. Кут? Абе, тук стават някакви страшни бъгове. Сега, колко ми трябва? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хубаво. Ох. Ох, пак кихнах. Само да стане тук много неща. Тъй. Нека да продължим. Тук. Тук ще сложа... Сега ще видите какво. Опа! И тук да сложа малко зъби. Да. Ето него нашето басейнче. Опа. Само дето от тук не знам къде ще излиза. Е от тук може би. Да. Само... Само да тук ще премахна тези двете. Не. What the fuck, не е наобратно е? Не.
Развали ми се всичко. Аре бе, защо? Няма значение, така е някакво. Окей. Ох. Тъй. Мисля това да бъде за този епизод. Аз бях на сходи 8 и в този епизод си направихме джакузи. И да, довиждане!